Футболистите на Ботев диктуваха темпото на игра през целия матч и логично записаха изразителна победа. В 15-та минута Вени Йотов откри резултата, в 21-та минута капитанът Денис Русинов след самостоятелен пробив удвои преднината на Ботев. В 25-та минута Марин Маринов бе точен за 3-0. След почивката Русинов се разписа още 4 пъти. Веднъж за крайното 8-0 във вратата на противника вкара и Георги Чубанов. Така седмица преди старта на пролетният полусезон тимът на Ботев Враца с треньор Тодор Гаръв е едноличен лидер в класирането с 19 точки. Втори на точка по-малко е отборът Нетър Велико Търново, а на трета позиция с равен брой точки 14 са съставите на Литък и Локомотив Горна Оряховица. Пролетният полусезон стартира на 23 март със срещи от 10-ят кръг. Според програмата, тимът на Ботев ще гостува на Спартак Плевен. Двубоят започва от 15 часа.